На върха на луксозен хотел съдбата на един мъж се променя, когато среща дете с очи, които виждат отвъд. Нейното мълчаливо предупреждение предотвратява трагедия и започва пътешествие, изпълнено с мистерия, загуба и разкритие. Всеки рисунък на момичето разкрива фрагменти от минало, изтрито от лъжи. Ако тази прекрасна история за преодоляване и любов ви е заинтригувала, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и ни кажете от кой град ни гледате, продължавайки. Тежки буреносни облаци се събираха над София, докато Стоян Радев, известен бизнесмен и собственик на една от най-големите технологични компании в България, влизаше в луксозния хотел Кристал Палас. Умората от дългия ден, изпълнен с безкрайни срещи и корпоративни преговори, тежеше на раменете му като невидима тежест. 53 годишният мъж с посребрена на слепоочията коса и винаги безупречен костюм изглеждаше като олицетворение на успеха, но зад фасадата на професионализма се криеше дълбока самота. Служителите на рецепцията го поздравиха с познатото уважение, запазено за постоянните и важни гости. Стоян кимна разсеяно, докато прибираше ключ-картата за президентския апартамент на последния етаж, място, което беше превърнал в свой временен дом през последните месеци, докато новата му къща в престижния квартал Бояна се довършваше. Господин Радев, имахте ли успешен ден? Попита младата жена на рецепцията с професионална усмивка. Както обикновенно, Мария. Нищо, което една чаша коняк и няколко часа сън да не оправят, отговори той с лека въздишка, докато се отправяше към асансьорите. Асансьорът се издигаше безшумно към върха на сградата. Стоян разхлаби вратовръзката си и за момент позволи на умората да се изпише на лицето му. В този кратък интервал между публичното и частното пространство той можеше да свали маската си. Стотици милиони в банковите сметки, международно признание в света на бизнеса и въпреки това празнота, която нито парите, нито успехът можеха да запълнят. Когато вратите на асансьора се отвориха на последния етаж, Стоян възвърна обичайното си изражение на контрол и спокойствие. Коридорът беше тих и безлюден, осветен от дискретни аплици по стените. Той извади телефона си, за да провери последните имейли, докато вървеше към своя апартамент в края на коридора. Точно когато приближаваше вратата и посягаше с ключ-картата към електронната брава, нещо необичайно привлече вниманието му. Лек шум, едва доловимо движение в периферното му зрение. Стоян се обърна рязко, годините на бизнес-интуиция изостряйки сетивата му. В сенките близо до аварийното стълбище стоеше малко момиче. На не повече от 10 години, с тънки крайници и бледо лице, обрамчено от тъмна коса. Дрехите й бяха прости и износени, избелял пуловер и избледнели дънки, които изглеждаха не на място в луксозния хотел. Но най-поразителното бяха очите й, големи, тъмни и изпълнени с нещо, което можеше да се опише само като древна мъдрост. «Не отваряйте тази врата», прошепна момичето, гласът й тих, но удивително ясен в тишината на коридора. «Те ви чакат вътре». Стоян застина. Объркването и изненадата се бореха за надмощие в съзнанието му. Рационалната част от него искаше да отхвърли предупреждението като някаква странна шега или недоразумение. Кое дете би било само на този етаж, как изобщо беше влязло в хотела без охраната да го забележи? «Коя си ти? Как се озова тук?» попита той, снижавайки глас инстинктивно. Момичето не отговори на въпросите му. Вместо това, тя посочи към вратата с малката си ръка. «Моля ви, просто не влизайте. Опасно е». Нещо в интензивността на погледа и в спокойната увереност, с която изрече тези думи, накара Стоян да се поколебае. 20 години в безмилостния свят на бизнеса го бяха научили да се доверява на инстинктите си. И точно тогава го чу приглушен шум от вътрешността на апартамента. Звук, който не трябваше да съществува в празна стая. Тих, но несъмнен шум от движение. Студена тръпка пробяга по гърба му. Охранителната система на хотела беше от най-високо ниво, с денонощна охрана и камери във всеки коридор. И все пак, в този момент, всичко изглеждаше зловещо тихо. Не звучеше никаква аларма. Нито един охранител не бързаше към мястото.
С бързо движение Стоян отстъпи от вратата, инстинктът за самосъхранение надделя над умората и объркването. Той погледна към момичето, което стоеше неподвижно, наблюдавайки го с тези странни проницателни очи. «Ела с мен», каза той тихо, протягайки ръка към нея. «Трябва да слезем долу». За негова изненада момичето кимна и се приближи. Малката й ръка, студена и крехка, се плъзна в неговата. Заедно се отправиха към аварийното стълбище, избягвайки асансьора от предпазливост. Докато слизаха по стъпалата, Стоян извади мобилния си телефон с намерението да се обади на охраната, но откри, че няма сигнал. Това засили подозренията му. Сигналът в хотела винаги беше отличен, особено за VIP гостите. «Как разбра?» попита той момичето, докато бързаха надолу по стълбището. «Как разбра, че има някой в стаята?» Тя вдигна поглед към него, изражението й странно спокойно за дете в такава ситуация. «Просто знаех, виждам неща понякога». В фоайето, на долния етаж, далеч от президентския апартамент, Стоян най-после намери сигнал на телефона си и незабавно се свърза с управителя на хотела, последвано от обаждане до полицията. Той настоя да прегледат записите от охранителните камери и да изпратят охрана до апартамента му. Докато чакаха, Стоян настани момичето на едно от луксозните кресла в фоайето и поръча горещ шоколад за нея и силно кафе за себе си. Сега, под ярката светлина на кристалните полилеи, той можеше да я разгледа по-добре. Момичето изглеждаше още по-крехко, отколкото му се беше сторило първоначално. Бледата й кожа контрастираше с тъмната коса и огромните, почти черни очи. Дрехите й бяха чисти, но износени и не по мярка. Но най-странното беше държанието й, спокойно, почти отчуждено, сякаш опасността, от която току-що бяха избягали, беше нещо обичайно за нея. «Как се казваш?» попита Стоян, след като сервитьорът донесе напитките им. «Неда», отговори тя, обвивайки малките си пръсти около чашата с горещ шоколад. «Неда Димитрова». «Аз съм Стоян Радев, благодаря ти, че ме предупреди, Неда, но трябва да ми кажеш как разбра, че има опасност и как изобщо влезе в хотела». Неда отпи от шоколада си, изражението й неразгадаемо. «Баба ме доведе. Тя чисти в хотела, но после видях нещо». «Какво?» «Видях», настоя Стоян, наблюдавайки я внимателно. «Мъже с черни дрехи чакаха в стаята ви», каза тя просто. Сякаш описваше нещо обикновенно. «Трябваше да ви предупредя». Преди Стоян да успее да зададе още въпроси, управителят на хотела се приближи забързано, следван от двама полицаи. Лицето му беше бледо и разтревожено. «Господин Радев, моля за извинение за инцидента. Наистина не знаем как е станало възможно системата за сигурност. Камерите...» заекваше той. Един от полицаите, висок мъж, с посивяла коса и остър поглед, се представи като инспектор Ковачев. «Господин Радев, отрядът ни е проверил апартамента ви. Имало е неоторизиран достъп. Професионална работа. Вратата е била отключена без видими следи от взлом, но вътре има доказателства за присъствието на поне двама души». Студенина обви сърцето на Стоян. «Нещо откраднато?» «Странното е, че не», отговори инспекторът, свъсвайки вежди. «Нищо не е пипнато. Лаптопът ви, часовникът, дори кеш оставен на бюрото. Всичко си е на мястото». «Тогава какво са искали?» попита Стоян, макар че вече подозираше отговора. «Вас, господин Радев», каза инспекторът директно. «Всичко сочи към опит за отвличане. Намерихме инжекции с упойка и връзки. Чакали са ви да влезете, за да ви заловят». Стоян погледна към Неда, която спокойно отпиваше от шоколада си, сякаш разговорът за отвличане беше нещо ежедневно. Как беше възможно това дете да знае? И защо изглеждаше толкова невъзмутимо? «Това момиче ме спаси», каза Стоян, посочвайки към Неда. «Тя ме предупреди да не влизам в стаята». Инспектор Ковачев и управителят на хотела погледнаха към малкото момиче с изненада и недоверие. «Дъщеря ви ли е?» попита инспекторът. «Не», отвърна Стоян. «Никога преди не съм я виждал. Тя каза, че баба й работи в хотела». Управителят изглеждаше объркан. «Да, имаме чистачка на име Радка Димитрова, по-възрастна жена. Но не знаех, че води внучката си на работа». Инспектор Ковачев коленичи пред Неда,
опитвайки се да говори с мек тон, който контрастираше с иначе строгото му лице. Как разбра, че има лоши хора в стаята на господин Радев, малката? Неда вдигна поглед от чашата си. Тъмните й очи срещнаха тези на инспектора, без страх или колебание. Просто знаех, виждам неща понякога. Неща, които ще се случат. В настъпилата тишина Стоян почувства как светът около него се променя. Думите на момичето, изречени с детска простота, но с необяснима дълбочина, отекваха в съзнанието му. Каквото и да беше станало тази вечер, каквото и да представляваше това странно дете, едно беше ясно. Животът му никога нямаше да бъде същият. Полицията претърси целия хотел, но от нападателите нямаше и следа. Охранителните камери показваха необяснима празнина от точно 20 минути, период, през който записите липсваха, сякаш някой професионално беше манипулирал системата. Стоян не можеше да се върне в компрометирания апартамент, а хотелът, потресен от инцидента, му предложи друга стая на различен етаж. Оставаше проблемът с Неда. Трябва да се обадим на баба й, каза инспектор Ковачев, който все още наблюдаваше момичето с неприкрит интерес и подозрение. Управителят на хотела вече беше опитал да се свърже с Радка Димитрова, но безуспешно. Телефонът й не отговаряше, а смяната й беше приключила преди няколко часа. Служител от хотела беше изпратен до скромния апартамент в квартал Люлин, където според досиетата на персонала живееше жената, но се беше върнал с новината, че никой не отваря. Неда оставаше спокойна, през цялото време сякаш ситуацията не я притесняваше. Тя наблюдаваше възрастните с тези свои проницателни очи, отговаряше на въпросите кратко и точно, но без да дава истинска информация за това как е знаела за опасността. Ще остана с нея тази нощ, заяви Стоян накрая, изненадвайки дори себе си с това решение. Не можем да я оставим сама, а момичето очевидно ми спаси живота. Утре ще продължим да търсим баба й. Инспектор Ковачев не изглеждаше убеден. Господин Радев, с цялото ми уважение, вие сте мишена на опит за отвличане. Не знаем кой стои зад това и защо. А сега искате да поемете отговорност за непознато дете? Тя не е непозната, отвърна Стоян с изненадваща твърдост. Тя е момичето, което ме предупреди за опасността. Предпочитам да държа близо до себе си човек, който явно има интуиция за тези неща. След дълги разговори и попълване на необходимите документи, които временно възлагаха отговорността за Неда на Стоян, двамата се настаниха в нова хотелска стая. Луксозен апартамент с 2 спални, обезопасен от допълнителна охрана. Вечерта напредваше, наближаваше полунощ. Стоян, изтощен физически, но сум, който отказваше да се успокои, наблюдаваше как Неда изследва новото пространство. Имаше нещо странно в начина, по който се движеше. Сякаш вече познаваше стаята. Сякаш всеки предмет беше точно там, където очакваше да бъде. Гладна ли си? Попита той, осъзнавайки, че в хаоса на събитията вероятно никой не се беше сетил за такива простички неща като вечеря. Неда кимна, седнала на ръба на дивана, малките й крака едва докосващи пода. Стоян поръча разнообразна храна от рум-сервиса. Не беше сигурен какво харесват децата на нейната възраст, затова включи всичко от пица и пържени картофи до плодове и шоколадов сладкиш. Докато чакаха храната, той се опита да разговаря с нея, да научи повече за странното дете, което сякаш беше предвидило опасността. Неда, на колко години си? На 10, отговори тя. Очите й изучаваха стаята с интерес. И живееш с баба си? Да, откакто мама изчезна. Стоян се стресна от директността на отговора. Изчезна. Кога се случи това? Преди 2 години. Един ден просто не се върна от работа. Гласът й беше спокоен, сякаш говореше за нещо обикновенно, като времето навън. Баба казва, че е отишла на по-добро място, но аз знам, че не е така. Тя просто не иска да ме натъжи. Стоян почувства буца в гърлото си. Момичето говореше за загубата на майка си с такава зрялост и приемане, че беше едновременно трогателно и тревожно. А баща ти? Никога не съм го познавала. Мама казваше, че е бил специален човек, но никога не говореше много за него. Храната пристигна, прекъсвайки разговора. За изненада на Стоян,
Неда се хранеше с добри маниери, въпреки скромния си произход. Тя опита от всичко по-малко, но най-много внимание отдели на плодовете. Избираше ги внимателно и ги ядеше бавно. Сякаш се наслаждаваше на всеки залък. След вечерята, когато Стоян предложи да й покаже спалнята, където можеше да си почине, Неда поиска нещо неочаквано. Имате ли хартия и моливи? Искам да рисувам. Стоян позвани на рецепцията и скоро в стаята пристигна комплект за рисуване. Луксозни цветни моливи и скицник с дебели, качествени листи. Очите на Неда светнаха при вида на тези материали, първата истинска детска реакция, която беше показала през цялата вечер. Тя се настани на масата в хола и започна да рисува с концентрация, която беше изумителна за дете на нейната възраст. Стоян се оттегли в другия край на стаята, давайки й пространство, докато говореше по телефона с личния си охранител и адвоката си за случилото се в хотела. След около час умората най-после го настигна. Той се отпусна на дивана, наблюдавайки Неда, която все още рисуваше съсредоточено. Очите му започнаха да се затварят, тежестта на деня най-после взимаше своето. Събуди се от лек допир по рамото. Неда стоеше пред него, държейки лист хартия в ръцете си. «Нарисувах това за вас», каза тя тихо. Стоян примигна, опитвайки се да прогони съня, и погледна рисунката. В следващия момент почувства как стомахът му се свива на топка, а кръвта се отдръпва от лицето му. На листа, нарисуван с изненадваща точност за дете, беше портрет на мъж. Мъж, когото Стоян не беше виждал от почти 20 години, но чието лице беше запечатано в паметта му с горчивина и предателство. Георги Ангелов, някогашният му бизнес партньор и най-добър приятел, човекът, който се беше опитал да открадне компанията му и в крайна сметка беше изчезнал с значителна сума пари. Как знаеш за този човек? Попита Стоян с пресъхнало гърло. Неда наклони глава настрани, изучавайки реакцията му. Не знам кой е, просто го видях във вашата аура. Той е свързан с това, което се случи тази вечер. Стоян се изправи рязко, вземайки рисунката от ръцете й. Детайлите бяха невъзможно точни. Характерната бенка над лявата вежда на Георги, леката асиметрия на носа му, дори специфичната половинчата усмивка, която винаги носеше, когато кроеше нещо. Неда, сигурна ли си, че никога не си виждала този човек? Може би на снимка? Може би някой ти е показвал? Тя поклати глава. Никога не съм го виждала, но той мисли за вас. Иска нещо, което е било негово. Студена тръпка пробяга по гърба на Стоян. Как беше възможно? Как това дете можеше да знае за Георги? И какво означаваше това? Дали наистина старият му враг се беше върнал и стоеше зад опита за отвличане? Има ли още нещо, което виждаш? Попита Стоян внимателно. Неда затвори очи за момент, сякаш се вслушваше в нещо, което само тя можеше да чуе. Има една жена, тя е важна за вас. Беше важна отдавна, има нещо, което не знаете за нея. Сърцето на Стоян прескочи удар. Коя жена? Как изглежда? Вместо да отговори, Неда се върна към масата, взе нов лист и започна да рисува отново, този път с още по-голяма интензивност. Моливът се движеше по хартията с увереност, която беше почти хипнотизираща. Стоян стоеше над нея, наблюдавайки как под ръцете й се появява ново лице. Постепенно контурите се оформиха, деликатните черти на жена с дълга коса и големи изразителни очи. Сърцето му спря за момент, когато разпозна лицето, което не беше виждал от почти 30 години. Елена. Неговата Елена, първата и единствена жена, която наистина беше обичал. Жената, която беше изоставил в името на кариерата си, когато получи шанса да учи в чужбина. Връзката, която беше пожертвал на олтара на амбицията. Как е възможно? Прошепна той, докосвайки рисунката с треперещи пръсти. Тя е свързана с всичко това, каза Неда, без да вдига поглед от рисунката, добавяйки последните щрихи. Тя е ключът. Ключът към какво? Настоя Стоян, към истината. Към това защо онзи мъж ви мрази толкова много, към това защо аз съм тук. Стоян се отпусна тежко на стола до нея, умът му препускаше. Георги и Елена, двама души от миналото му, свързани по някакъв начин с настоящата опасност. И това дете, това странно дете с необяснимите способности,
което някак знаеше неща, които не би трябвало да знае. Неда, трябва да ми кажеш всичко, което знаеш. Моля те. Момичето най-после вдигна поглед от рисунката, тъмните й очи срещнаха неговите. Не знам много. Виждам неща, но не винаги разбирам какво означават. Виждам образи, лица, понякога чувства. Онзи мъж, той ви мрази. Но не само това, той ви завижда. Винаги ви е завиждал. А Елена, жената от рисунката, тя е тъжна, много тъжна и объркана. Сякаш е изгубила нещо важно, но не може да си спомни какво. Студен страх стегна сърцето на Стоян. Начинът, по който Неда описваше Елена, звучеше толкова настоящо. Не като спомен от миналото, а като нещо, което се случваше сега. Знаеш ли къде е тя? Жива ли е? Неда се замисли. За момент. Да, жива е, но не цяла. Нещо липсва, сякаш част от нея е изчезнала. Можеш ли да видиш къде е? Не много ясно. Виждам бяло. Много бяло. И мирис на лекарства. И хора в бели дрехи. Болница, клиника. Стоян се опитваше да осмисли информацията, която получаваше от това необикновено дете. А ти, Неда, как си свързана с всичко това? За първи път момичето изглеждаше истински объркано. Не знам. Просто трябваше да съм тук. Трябваше да ви намеря. Нещо ме доведе при вас. Стоян погледна отново двете рисунки. Лицето на стария му враг и лицето на изгубената му любов. Какво означаваше всичко това? Как бяха свързани? И как това малко момиче беше част от пъзела? Имам още един въпрос, каза Стоян внимателно. Знаеш ли нещо за майка си? За това, къде може да е? Неда поклати глава, внезапно изглеждайки много по-млада и уязвима. Не, опитвах се да видя, но нищо не идва. Сякаш е зад стена. Не мога да достигна до нея. Стоян въздъхна, усещайки колко изтощено беше момичето. Каквито и да бяха тези странни способности, те очевидно изискваха много енергия. Мисля, че е време за сън, каза той нежно. Утре ще имаме много работа. Трябва да разберем какво се случва и защо. Неда кимна послушно. Очите й вече се затваряха от умора. Стоян я заведе до спалнята, която щеше да бъде нейна за нощта, и я настани в огромното легло, което я погълна с размерите си. Тя изглеждаше толкова малка и крехка сред луксозните чаршафи. Лека нощ, Неда, каза той тихо, посягайки да изключи лампата. Господин Радев, повика го тя, когато той вече беше на вратата. Внимавайте с огледалата. Огледалата? Да. Понякога те показват неща, които не искаме да видим, но трябва да ги видим, за да разберем истината. С тези загадъчни думи тя се обърна настрани и затвори очи, оставяйки Стоян да стои на прага, изпълнен с още повече въпроси, отколкото в началото на тази странна вечер. Връщайки се в хола, той отново разгледа рисунките, които Неда беше направила. Георги Ангелов, човекът, който някога беше смятал за приятел, преди да разбере истинската му същност. И Елена, жената, която беше обичал и изоставил изгубена някъде във времето. Извади телефона си и се поколеба за момент преди да набере номера на своя най-доверен служител Мартин Колев, бивш полицай, който сега ръководеше екипа му за сигурност. Мартин, съжалявам за късния час, каза Стоян, когато мъжът отговори с дрезгав глас. Имам спешна задача за теб. Трябва да откриеш всичко възможно за две лица. Докато даваше инструкциите си, погледът му продължаваше да се връща към рисунките на малкото момиче с тайнствените способности, което по някакъв необясним начин беше преплетено със собственото му минало. Утрото завари Стоян буден много преди изгрева. Нощта беше минала неспокойно, изпълнена с накъсани сънища, в които се преплитаха образите на Георги, Елена и малката Неда. Той стоеше до прозореца на хотелския апартамент, гледайки как първите лъчи на слънцето докосват сградите на София, и се опитваше да подреди мислите си. Телефонът му извъня тихо. Мартин Колев се обаждаше с първите резултати от проучването, което му беше възложил. Добро утро, шефе. Гласът на Мартин звучеше уморено, но делово. Имам първоначална информация за лицата, които поискахте. Говори, отвърна Стоян, отдалечавайки се от спалнята, където Неда още спеше. Първо Георги Ангелов, открих го, и то по-лесно, отколкото очаквах.
Върнал се е в България преди около 3 месеца. След като изчезна с парите ви преди години, изглежда е живял в различни страни, Аржентина, Бразилия, накрая се установил в Панама. Но тук е интересното, завърнал се е почти без пукната пара. Каквото и да е правил, с откраднатите милиони вече не ги притежава. Стоян повдигна вежди от изненада. Изгубил е всичко се точно така. От финансовия анализ, който успях да направя, изглежда е инвестирал в някакви съмнителни проекти, които са се сринали напълно. Последните 5 години е живял от остатъците, но сега е практически разорен. Наел е малък апартамент в младост и се опитва да възстанови контакти в бизнес средите. Без особен успех, разбира се, хората помнят историята му. Това обяснява защо може да има мотив да ме преследва след толкова години, размишляваше Стоян на глас. Отчаяние, комбинирано с стара омраза. Има още нещо, продължи Мартин. През последните седмици Георги е правил няколко посещения до центъра за специални грижи Надежда в покрайнините на града. Това е частна институция за хора с неврологични проблеми и когнитивни нарушения. Сърцето на Стоян прескочи удар. А другото име, което ти дадох, Елена Тодорова, настъпи кратка пауза. Това е връзката, шефе. Елена Тодорова е пациент в същия център от последните 4 години. Диагнозата е ранна деменция с прогресивна загуба на памет. Стоян почувства как коленете му отслабват. Той се отпусна тежко на близкия стол, опитвайки се да преглътне буцата в гърлото си. Елена, блестящата, жизнена Елена от спомените му, сега беше в институция, губейки постепенно паметта си. Има ли някакви данни за посетители, освен Георги? Редовни посещения от една възрастна жена, регистрирана като Радка Димитрова. Името удари Стоян като гръм. Радка Димитрова, сигурен ли си? Абсолютно. В документите е посочена като близка приятелка на семейството с разрешение за посещения. Познаваш ли я? Това е бабата на Неда, каза Стоян. Умът му трескаво опитваше да свърже точките. Момичето, което ме предупреди снощи. Нейната баба работи в хотела като чистачка. Чакай да видя дали имам още информация за нея, каза Мартин, чувайки се шумолене на хартия. Да, ето, Радка Димитрова, 67 годишна вдовица. Работи на 2 места – в хотел Кристал Палас и в центъра Надежда като помощен персонал. Има настойничество над внучката си Неда Димитрова, след като дъщеря и Милена е изчезнала преди 2 години. А има ли информация за Милена, майката на Неда? Милена Димитрова, 32 годишна, към момента на изчезването. Работила е като медицинска сестра в същия център, където е настанена Елена. Изчезнала е при странни обстоятелства, напуснала работа една вечер и просто не се прибрала у дома. Полицейското разследване не е довело до резултат. Мартин, трябва да разбереш още нещо. Била ли е Милена биологична дъщеря на Радка или осиновена? Дай ми малко време, за това трябва да проверя по-дълбоко. Направи го възможно най-бързо. И още нещо. Организирай охрана за новия ни апартамент и се подготви да ме придружиш до центъра Надежда. По-късно днес. Стоян приключи разговора и се обърна, усещайки присъствие зад себе си. Неда стоеше на прага, облечена в същите дрехи от предишния ден, косата й разрушена от съня. Добро утро, каза тя тихо. Намерихте я, нали, жената от рисунката? Стоян кимна бавно, още веднъж поразен от начина, по който момичето сякаш знаеше неща, които не би трябвало да знае. Да, Неда, намерих я. Знаеш ли кой е тя? Неда се приближи до масата, където все още лежаха рисунките от предишната вечер. Тя докосна с пръсти портрета на Елена. Тя е в бялата сграда, там където работеше мама. Центърът Надежда, Неда кимна. Баба също работи там понякога, чисти стаите и помага на пациентите. Ходила ли си там, Неда? Срещала ли си тази жена, Елена? Няколко пъти, когато нямаше кой да се грижи за мен след училище, баба ме водеше там. Елена е мила. Понякога си спомня неща, понякога не. Някои дни гледа през прозореца и плаче, без да знае защо. Сърцето на Стоян се сви болезнено. А знаеш ли нещо за майка си? За това къде може да е? Лицето на Неда помръкна. Мама изчезна, защото видя нещо, което не трябваше да вижда. Нещо за онзи мъж от рисунката. Тя посочи към портрета на Георги. Какво видя тя, Неда? Не знам точно, но в деня, когато изчезна, тя беше
Уплашена. Каза ми, че трябва да пазя една тайна, че някой ден ще разбера всичко. И от тогава нямаш новини от нея. Неда поклати глава, а за първи път в очите й проблеснаха сълзи. Опитвам се да я видя, да я намеря с това, което мога да правя, но не успявам, сякаш нещо блокира пътя. Стоян коленичи пред момичето, внимателно поставяйки ръце на раменете й. Неда, обещавам ти, че ще направя всичко възможно, за да разбера какво се е случило с майка ти. Но за това трябва да ми помогнеш. Трябва да ми кажеш всичко, което знаеш или подозираш. Това и правя, отвърна тя просто. За това ви намерих. Знаех, че трябва да ви спася, за да можете вие да помогнете на мама и на Елена. Тази увереност, тази абсолютна вяра в нещо, което изглеждаше предопределено, беше едновременно удивителна и тревожна. Как това малко момиче можеше да бъде толкова сигурно, толкова уверено в хода на събитията? Неда, днес ще посетим центъра Надежда, ще видим Елена и ще потърсим баба ти. Съгласна ли си да дойдеш с мен? Тя кимна без колебание. Да, трябва да дойда. Има нещо, което трябва да видите там. След закуска, която Неда изяде с апетит, Стоян организира посещението им в центъра. Мартин пристигна с бронирана кола и двама допълнителни охранители. След опита за отвличане, мерките за сигурност бяха значително засилени. По пътя към покрайнините на града Стоян наблюдаваше Неда, която седеше спокойно до него, гледайки през прозореца с непроницаемо изражение. Тя изглеждаше едновременно като обикновено дете и като нещо много по-древно, по-мъдро. Неда, можеш ли да ми кажеш повече за твоите способности? Как виждаш тези неща? Как знаеш за хора, които никога не си срещала? Тя се обърна към него, тъмните й очи изучаваха лицето му. Винаги съм ги виждала. Още откакто бях много малка. Виждам като светлини около хората. Понякога образи, понякога чувства. Мама казваше, че е дар, но да не говоря за него пред другите деца. Баба казва, че го имам от прапрабаба ми, която е била от някакво малко село в планината. И можеш да предвиждаш неща, които ще се случат? Не, винаги. Понякога виждам възможности, пътища, които могат да се случат. Като снощи видях ви как влизате в стаята и тези мъже ви хващат. Но видях и друг път. Ако ви предупредя, нещата ще се променят. А рисунките? Как знаеш кого да рисуваш? Лицата просто идват. Сякаш някой ги поставя в главата ми. Рисувам ги, за да не забравя, за да видя по-ясно. Разговорът им беше прекъснат, когато колата премина през портата на центъра Надежда, модерна двуетажна сграда, заобиколена от добре поддържани градини. Мястото изглеждаше спокойно и елегантно, нищо в него не загатваше, че е институция за хора с когнитивни проблеми. На входа ги посрещна директорката, Дер Мария Петрова, жена в средата на 50-те, сумни очи и професионално излъчване. Господин Радев, за мен е чест да се запознаем, макар и при тези необичайни обстоятелства, каза тя, стискайки ръката му. Получихме обаждането ви и потвърдихме, че наистина госпожа Тодорова е наша пациентка от няколко години. Благодаря ви, че ме приехте. Така бързо, му отвърна Стоян. Това е Неда, внучката на Радка Димитрова, която работи при вас. Директорката се намръщи леко. Да, знам малката. Неда. Но трябва да ви кажа, че от вчера се опитваме да се свържем с Радка. Тя не се яви на работа и не отговаря на телефона си, което е много нехарактерно за нея. Неда и Стоян си размениха бързи погледи. Това е част от причината за посещението ни, обясни Стоян. Имаме основания да смятаме, че може да има връзка между изчезването на Радка и опита за отвличане срещу мен снощи. Дер Петрова изглеждаше шокирана. Отвличане, това е ужасно. Но какво общо би имала Радка с подобно нещо? Тя е най-благият човек, когото познавам. Не смятаме, че тя е замесена пряко. По-скоро, че може да е в опасност. Но за да разберем повече, трябва да говорим с Елена Тодорова. Разбирам, кимна директорката, макар че изражението й показваше, че не разбира напълно. Елена е в дневната зала в момента, но трябва да ви предупредя, състоянието й варира. Има дни, когато е почти като преди, и други, когато почти не разпознава околните. Днес изглежда един от по-добрите й дни, но все пак... Разбирам, каза Стоян. Благодаря за предупреждението. Докато вървяха по коридорите на центъра, Неда хвана ръката на Стоян, жест, който го изненада.
До този момент тя беше показвала забележителна независимост за дете на нейната възраст. «Страх ли те е?» попита той тихо. «Не», му отвърна тя. «Но вас ви е страх. Имате нужда от опора». Стоян преглътна трудно. Това дете виждаше през него с невероятна яснота. Дневната зала беше просторно помещение с големи прозорци, гледащи към градината. Няколко пациенти седяха в удобни кресла, четейки или просто гледайки навън. И там до един от прозорците седеше тя. Елена. 28 години бяха минали от последната им среща, но Стоян я разпозна моментално. Времето беше било благосклонно към нея. Косата й някога тъмно кестенява, сега беше прошарена, със сребро, но все така гъста и дълга. Лицето й носеше фини бръчици, но запазваше красотата, която го беше омагьосала преди толкова години. Тя седеше с книга в скута, но не четеше. Погледът й беше насочен към градината, потънал в мисли, които Стоян можеше само да си представи. «Елена!» Гласът на Дер Петрова беше нежен. «Имаш посетители!» Елена се обърна бавно, очите й първоначално разфокусирани, после постепенно проясняващи се. Погледът й се плъзна от директорката към Неда, кимвайки с разпознаване, а после срещна очите на Стоян. За момент не се случи нищо. После нещо проблесна в очите й, искра на разпознаване, толкова мимолетна, че можеше да бъде въображение. «Познавам ли ви?» попита тя с глас, който беше едновременно познат и странно различен, по-мек, по-несигурен от решителния тон, който Стоян помнеше. Стоян пристъпи напред, сърцето му биеше лудо. «Да, Елена, познаваш ме. Аз съм Стоян Радев». Тя наклони глава леко настрани, изучавайки лицето му. «Стоян», повтори тя, сякаш опитвайки вкуса на името. «Стоян, от университета?» «Да», потвърди той, чувствайки как емоциите стягат гърлото му. «Бяхме заедно в университета. Много отдавна». «Седнете», покани го тя, посочвайки креслото до себе си. «Нещо ми казва, че имаме много да си говорим, макар да не помня точно какво». Стоян се настани в креслото, а Неда тихо се отдалечи с Дер Петрова, давайки им пространство. «Как си, Елена?» попита Стоян, неловко осъзнавайки колко незначителен беше въпросът след толкова години. «Имам добри и лоши дни», отвърна тя с лека усмивка. «Днес е от добрите. Мога да си спомня повечето неща. Мога да разпозная лица, мога да се сетя за името си без помощ». Тя замълча за момент. «Но утре може да е различно. Понякога се събуждам и не знам къде съм, коя съм. Понякога светът е мъгла». «Съжалявам», каза Стоян. Думите изглеждаха толкова недостатъчни. «Наистина съжалявам. За какво не ти си причинил това?» Тя се засмя леко. «Поне не мисля, паметта ми е като решето, така че никога не знам със сигурност». «Елена, спомняш ли си какво се случи между нас преди много години?» Тя се загледа през прозореца, лицето и се смекчи от носталгия. «Отчасти. Знам, че бяхме влюбени, знам, че беше интензивно и красиво, знам, че приключи». Тя се обърна към него. «Ти замина за чужбина, нали? Стипендия или нещо такова?» «Да. Заминах да уча в Германия. Обещах, че ще поддържаме връзка, че ще се върна за теб». «Но не се върна», каза тя просто без обвинение в гласа. «Писах ти, Елена, всяка седмица в продължение на месеци, после писмата ти спряха да идват. Помислих, че си продължила напред, че си намерила някой друг». Тя се намръщи леко, опитвайки се да извика спомена. «Странно, аз също ти писах. После спря да отговаряш. Помислих, че си ме забравил заради новия си живот». Стоян се наведе напред, внезапно осъзнавайки какво се беше случило. «Някой е прихващал писмата ни, Елена. Някой е направил така, че да повярваме, че другият ни е изоставил. Но кой би направил такова нещо и защо?» «Мисля, че знам», отвърна Стоян мрачно. «Георги Ангелов». При споменаването на това име Елена трепна и за момент изглеждаше изгубена, объркана. «Георги, да, Георги. Той се върна наскоро. Идва тук да ме вижда». «Какво?» Стоян не можа да скрие шока си. «Георги те посещава, за какво говорите?» «За миналото най-вече. За неща, които съм забравила. Той ми разказва истории за мен, за живота ми». Тя се намръщи леко, но някои неща, които казва, не звучат правилно. Сякаш говори за някоя друга, не за мен. «Елена, трябва да ти задам още един въпрос. Имаш ли дъщеря?»
Очите й се напълниха със сълзи. Да, Милена. Тя беше медицинска сестра тук, но изчезна преди 2 години. И тя биологична ли ти е дъщеря или осиновена? Елена се поколеба, лицето й се напрегна от усилието да си спомни. Осиновена. Не можех да имам деца. Осиновихме я с мъжа ми, когато беше бебе. Той почина, когато тя беше малка. А знаеш ли нещо за нейната биологична майка? Елена поклати глава. Много малко. Беше затворено осиновяване. Знам само, че биологичната майка е била съвсем млада. Почти дете, когато я е родила. Стоян чувстваше как сърцето му бие все по-силно, докато пъзелът започваше да се подрежда в главата му. Но преди да успее да зададе следващия си въпрос, Неда се приближи бързо към тях, лицето и необичайно развълнувано. «Трябва да дойдете», каза тя настоятелно. «Намерих нещо в стаята на Елена». Д.Р. Петрова изглеждаше шокирана от намесата на Неда. «Извинявам се, господин Радев». Момичето се отдалечи за момент и не разбрах, че е отишло в стаята на госпожа Тодорова. «Няма проблем», отвърна Стоян, вече изправен на крака, воден от неотложността в гласа на Неда. «Елена, ще имаш ли нещо против да видим стаята ти?» Елена изглеждаше объркана, но кимна в съгласие. «Разбира се. Водете ме, Неда, изглежда знаеш пътя по-добре от мен в някои дни». Групата се отправи по коридора към частните помещения на пациентите. Неда вървеше напред с целеустременост, която не оставяше място за съмнение. Стоян забеляза как Елена се движеше с внимателна грация, сякаш не беше напълно сигурна в заобикалящата я среда, ръката й понякога докосваше стената за опора. Стаята на Елена беше малка, но уютна, персонализирана с книги, снимки и малки сувенири, които вероятно бяха важни за поддържането на паметта й. На една от стените имаше няколко рисунки, които приличаха на детски творби, вероятно от Неда. «Тук», каза Неда, отивайки директно към малко бюро въгъла. Тя посочи към нещо в наполовина отворено чекмедже. «Погледнете това». Д.Р. Петрова изглеждаше притеснена. «Неда, не е редно да ровиш в личните вещи на пациентите». Но Стоян вече беше коленичил до чекмеджето, което Неда сочеше. Вътре имаше стара кутия за обувки, покрита с избледнял цветен плат. Той погледна към Елена за разрешение. «Не знам какво има вътре», каза тя с лек трепет в гласа. «Някои дни я гледам и знам, че е важна, но не мога да си спомня защо». С внимателни движения Стоян извади кутията и я постави на малката масичка в центъра на стаята. Всички се събраха около нея, сякаш беше някакъв древен артефакт. Той вдигна капака и почувства как дъхът му спира. Вътре имаше писма. 10 писма. Някои в пожълтели пликове, други просто сгънати листове. И най-отгоре – малка снимка на 2 млади хора, прегърнати, усмихнати към камерата, Стоян и Елена от преди почти 3 десетилетия. «Моите писма», прошепна Стоян, вземайки едно от тях с треперещи пръсти, писмата, които ти изпращах от Германия. Елена се отпусна в близкия стол, лицето й бледо от шока. «Винаги съм знаела, че тази кутия е важна. Дори в най-лошите ми дни нещо ме караше да я пазя. Но не можех да си спомня защо». Стоян прегледа набързо писмата, разпознавайки своя почерк. Тези писма никога не бяха достигнали до Елена тогава, преди много години. Някой ги беше задържал, а после по някаква причина ги беше дал на Елена много по-късно, когато вече не е можела да разбере значението им. «Има и още нещо», каза Неда, бъркайки по-дълбоко в кутията. Тя извади малък кожен бележник, подвързан с избеляла червена кожа. Това не е с останалите неща. То беше скрито в подплатата на кутията. Елена пое бележника с неуверени пръсти. «Не го разпознавам». «Аз да», каза. Стоян, усещайки как студена тръпка пробягва по гърба му. «Това е бележникът на Георги. Носеше го навсякъде със себе си през студентските ни години». С колебливи движения Елена отвори бележника. Първите няколко страници съдържаха обикновени записки, телефонни номера, списъци с задачи. Но по-нататък почеркът се променяше, ставаше по-напрегнат. Страниците бяха изпълнени с бележки, които приличаха на дневник. 10 март 1995 зачете Елена. Стоян замина вчера. Тя е съкрушена, опитах се да я утеша, но тя иска само него. Винаги е бил той. Никога не съм имал шанс.
Стоян и Елена си размениха погледи, осъзнавайки истината, която се разкриваше пред тях. 15 април 1995, продължи Елена, обръщайки страницата. Взех писмото на Стоян от пощенската кутия, преди тя да го види. Мрази ме за това, което правя, но някой ден ще ми благодари. Той никога нямаше да се върне за нея, имам по-добър план. Той е прихващал писмата, ни, каза Стоян, гласът му дрезгав от емоция, заради обсебваща ревност. 30 юни 1995. Гласът на Елена трепереше, докато четеше. Елена започна да се среща с Виктор. Не беше част от плана ми, но може да е за добро. Поне не плаче всяка нощ за Стоян. Все още държа всичките му писма. Понякога ги чета. Той наистина я обичаше. Но това вече няма значение. Стоян затвори очи за момент, опитвайки се да овладее емоциите си. Всичките тези години, целият този изгубен живот заради един човек, обсебен от собственото си изкривено чувство за любов. Има още, каза Неда тихо, вадейки от дъното на кутията малък плик. В него имаше снимка на бебе и болничен гривна с името Бебе Радева. Елена погледна снимката с озадачено изражение. Не разбирам. Това не е Милена. Никога не съм виждала това бебе. Стоян взе снимката с треперещи ръце, сърцето му биеше толкова силно, че почти не чуваше мислите си. Кога си родена, Неда? Попита той тихо. На 17 август 2014, отговори момичето. Защо? Стоян преобърна снимката. На гърба имаше избледнял надпис «Женска бебе, родено на 17 август 1994. Майка Елена Тодорова, баща неизвестен». Това е невъзможно, прошепна Елена, четейки надписа през рамото му. Никога не съм имала бебе. Бях бездетна, затова осиновихме Милена. 7 септември 1994. Намеси се Неда, четейки от бележника на Георги, който беше взела от ръцете на Елена. Направих го, убедих я, че е най-доброто решение за всички. Бебето отиде в система за осиновяване. Тя беше толкова опоена от лекарствата след раждането, че почти не помни. Казах и, че е било мъртвородено. По-добре да мисли, че е изгубила детето, отколкото да знае, че той е някъде там, с гените на Стоян. Не можех да понеса тази мисъл. Тишината, която последва, беше толкова плътна, че сякаш можеше да се докосне. Елена беше пребледняла, ръцете и трепереха неконтролируемо. Имала съм дете, прошепна тя. Той ме е излъгал, че е мъртво, дал го е за осиновяване без мое знание. Стоян се приближи до нея, обгръщайки я с ръце, докато шокът я разтърсваше. Елена, съжалявам, толкова съжалявам. Дър Петрова, която беше наблюдавала всичко с нарастваща тревога, пристъпи напред. Елена, нека те заведем обратно в стаята ти. Това е твърде много информация наведнъж. Не, отвърна Елена изненадващо твърдо. Не сега, трябва да разбера, трябва да знам какво се е случило с моето дете, с нашето дете, добави тя, поглеждайки към Стоян. Стоян кимна. Умът му все още се опитваше да осмисли мащаба на предателството на Георги. Детето би трябвало да е на около 30 години сега. Момиче, каза Неда тихо. Било е момиче. Да, женско бебе, потвърди Стоян, гледайки отново надписа на снимката. Неда изглеждаше необичайно развълнувана, нещо рядко за нейното обикновенно спокойно поведение. Тогава знам коя е, каза тя, очите й широко отворени. Това е мама, Милена. Какво? Стоян и Елена възкликнаха едновременно. Невъзможно, добави Елена. Милена беше осиновена, когато беше на няколко месеца, през 1992. Това е лъжа, настоя Неда. Лъжа на Георги, вижте. Тя обърна няколко страници напред в бележника и посочи един запис. 3 февруари 1995. Обадих се на осиновителната агенция. Бебето е било осиновено от семейство от Пловдив. Съпругата е медицинска сестра, съпругът е инженер. Имат добри препоръки. Поне мога да бъда спокоен, че детето на Елена ще има добър живот, далеч от спомена за Стоян. Продължава, каза Неда, обръщайки още страници. 12 юли 2012. Видях я днес. Дъщерята на Елена и Стоян. Изглежда толкова много като майка си. Вече е жена на 18 години. Дали някога се пита за истинските си родители? Дали някога би могла да разбере какво направих? Не мога да допусна това.
Стоян се отпусна тежко на леглото. Главата му се въртеше. Милена е била нашата дъщеря? И ти си нашата внучка. Неда кимна бавно, очите й пълни със сълзи. Мисля, че за това мога да виждам неща. Мисля, че за това можех да ви видя, преди да се срещнем. Кръвта ви тече в мен. Елена протегна трепереща ръка към Неда, сякаш се страхуваше, че момичето ще изчезне, ако я докосне. Ти си моята внучка? Дъщерята на моята дъщеря? Да, каза Неда, просто приближавайки се към Елена и позволявайки й да я прегърне. Затова баба Радка ме водеше тук толкова често. Тя знаеше, тя винаги е знаела. Но защо не ми каза, попита Елена през сълзи. Защото мама я накара да обещае. Преди да изчезне, тя каза на баба, че не трябва да ви казва, докато не дойде правилният момент, че е опасно. Опасно, повтори Стоян. Защо би било опасно? Защото мама откри истината, каза Неда тихо. Тя намери същите тези писма и бележника. Намери ги в кабинета на Георги тук, в центъра. Георги работи тук? Попита Стоян изненадан. Дър Петрова, която беше мълчала до този момент, се намеси. Не точно, но той е един от основните спонсори на центъра. Има достъп до всички части на сградата и поддържа малък офис тук. Мама работеше като сестра при Елена, продължи Неда. Тя винаги се чувстваше странно привлечена към нея, сякаш имаше някаква връзка помежду им. Един ден, докато чистеше офиса на Георги, тя намери заключена кутия. Любопитството й надделя и тя я отвори. Вътре бяха тези неща. Как знаеш всичко това, Неда? Попита Стоян. Майка ти ли ти каза? Отчасти. В нощта, когато изчезна, тя ми разказа част от историята. Каза, че е открила, че истинските й родители не са тези, които е мислела. Че е била отнета от истинската си майка и че човекът, отговорен за това, сега представлява опасност за всички нас. Георги е разбрал, че тя знае, каза Стоян, осъзнавайки ужасната истина. Затова е изчезнала. Но защо сега, попита Елена. Защо след толкова години Георги би предприел такива драстични действия? Защото се е върнал разорен, отговори Стоян. Загубил е всичко, а аз съм по-успешен от всякога. Старата завист се е върнала подхранена от отчаянието. Има още нещо, каза Неда, обръщайки последните страници на бележника. Вижте последния запис от преди 3 месеца. 21 май 2025. Зачете Стоян. Върнах се в България. Всичко е изгубено. Парите, бизнесът, репутацията. Но още не е свършено. Стоян Радев процъфтява, докато аз съм в руини. Елена губи паметта си ден след ден. Милена е изчезнала преди да успея да се погрижа за нея, но остава детето, малката Неда. Тя е последната връзка, последното доказателство. Ако Стоян някога разбере истината, ако някога открие наследницата си, ще изгубя и последния си кос. Трябва да действам бързо. Той е планирал да те отвлече, каза Стоян, обръщайки се към Неда. Не мен. Ти си била истинската цел. Но защо? Попита Елена, обгръщайки Неда защитнически с ръка. Защото тя е пряк наследник на моето състояние, отговори Стоян. Защото чрез нея той би могъл да контролира част от това, което винаги е искал. Моите пари, моята компания. Но нещо се е объркало, добави Неда. Баба разбра за плана му. Тя ме скри и тръгна да ви предупреди, но той трябва да я е спрял. Очите на момичето се напълниха със сълзи. Затова баба не се появява, той я е хванал. Трябва да се обадим на полицията, каза Дър Петрова, вече вадейки телефона си. Това е отвъд всичко, което можем да се справим сами. Да, съгласи се Стоян, но първо трябва да изведем Елена и Неда от тук. Ако Георги има достъп до това място, не е безопасно. Къде ще отидем? Попита Елена, изглеждайки изведнъж много уязвима. При мен, отвърна Стоян без колебание. Имам къща с охрана, където ще бъдете в безопасност, докато полицията намери Георги и Радка. Дър Петрова изглеждаше колеблива. Не мога просто така да освободя пациент, господин Радев. Има протоколи, документи. Ще подпиша каквото е необходимо, настоя Стоян, но трябва да стане сега. Всеки момент е ценен. Докато Дър Петрова се отдалечи, за да уреди формалностите, Стоян, Елена и Неда останаха сами в стаята.
все още опитвайки се да осмислят огромната истина, която се беше разкрила пред тях. 28 години, прошепна Елена. Изгубихме 28 години. Знам, отвърна Стоян, вземайки ръката й в своята. Но намерихме нещо безценно въпреки всичко. Намерихме нашата внучка. Неда гледаше двамата възрастни с очи, пълни с емоция. Мама винаги казваше, че има нещо специално в мен, че имам дарба, която идва от дълбоко в кръвта ми. Сега разбирам защо. Ще я намерим, обеща Стоян твърдо. Ще намерим майка ти и баба ти и ще накараме Георги да плати за всичко, което е направил. В този момент телефонът на Стоян извъня. Беше: Мартин Оришефе, имам новини. Намерихме Радка Димитрова. Муни, къде е тя? Добре ли е? Да, в безопасност е. Беше държана в изоставен склад в индустриалната зона. Освободихме я преди час. Тя е разтревожена, но не е пострадала физически. А Георги? Изчезнал е. Но Радка успя да чуе нещо, докато е била пленена. Каза, че Георги е споменал за стар склад в Казичене. Нещо за мястото, където всичко започна. Стоян почувства как кръвта се отдръпва от лицето му. Първият склад на компанията ни. Мястото, където започнахме бизнеса с Георги преди 30 години. Мислите ли, че майка ми е там? Попита Неда, очите й широко отворени. Възможно е, отвърна Стоян. И мисля, че знам защо Георги би я завел точно там. Защо? Попита Елена. Защото в този склад има сейф вграден в стената. Сейф, който само аз и Георги знаехме за съществуването му. И в него може би има нещо, което би доказало всичко. Оригиналите на писмата, които никога не стигнаха до нас, документи за осиновяването, може би дори доказателства за това какво се е случило с Милена. Трябва да отидем там, каза Неда решително. Не, отвърна Стоян твърдо. Ти и Елена отивате на безопасно място с охраната ми. Аз ще отида в склада с Мартин и полицията. Не разбирате, настоя Неда. Трябва да дойда с вас. Само аз мога да намеря мама. Какво имаш предвид? Виждам я сега. По-ясно от преди. Тя е там, в този склад. И е жива. Но няма да я намерите без мен. Стоян погледна към Елена, търсейки някакъв съвет в очите й. Вярва ми, каза Елена тихо. Цял живот съм усещала, че има нещо особено в тази връзка между нас, аз, Милена и малката Неда. Нещо, което не можех да си обясня, дори когато паметта ми беше по-добра. Сега разбирам какво е било. Стоян въздъхна дълбоко, осъзнавайки, че наистина нямаше избор. Добре, но ще вземем всички предпазни мерки. И ти, Елена, оставаш тук под охрана. Не, отвърна тя с изненадваща твърдост. Вече изгубих достатъчно време с дъщеря си и внучката си. Няма да остана настрани сега, когато най-после мога да направя нещо. Стоян осъзна, че нямаше смисъл да спори. В очите на Елена имаше решителност, която не беше виждал от младежките им години. Зад объркването и крехкостта, причинени от болестта, все още живееше жената, в която се беше влюбил преди толкова години, силна, упорита и смела. Тогава отиваме заедно, каза той, като семейство. Старият склад в индустриалната зона на Казичене стоеше изоставен и занемарен, сянка на някогашното си състояние. Ръждясала метална ограда обграждаше имота, порталът беше подсигурен с верига и катинар, които отдавна бяха разбити от крадци и скитници, търсещи подслон. Фасадата на сградата беше покрита с графити, прозорците бяха счупени, а покривът частично пропаднал в един от ъглите. Колата на Стоян спря на дискретно разстояние, скрита зад изоставен строителен обект. Мартин Колев, който шофираше, изключи двигателя и се обърна към пътниците си. Полицията е по пътя, но ще отнеме поне 20 минути, докато пристигнат. Сигурен ли сте, че искате да продължим без тях? Стоян погледна към задната седалка, където Елена държеше ръката на Неда. Въпреки страха, изписан по лицата им, и двете излъчваха решителност, която не оставяше място за съмнение. Нямаме избор, отвърна той. Всяка минута е ценна. Георги може да е тук, може да има Милена. Не можем да рискуваме да изпуснем шанса си. Разбирам, кимна Мартин, проверявайки оръжието, което носеше в кобур под сакото си. Но поне госпожа Тодорова и момичето трябва да останат в колата. Не, отсече Неда с неочаквана твърдост. Трябва да дойда с вас. Мама е вътре. Усещам я. Стоян и Мартин си размениха погледи,
Обикновено Стоян никога не би поставил дете в потенциално опасна ситуация, но имаше нещо в увереността на Неда, което го караше да преосмисли. «Ще бъдем изключително внимателни», каза накрая. «Ти, Неда, ще стоиш зад мен през цялото време. Елена, предпочитам да останеш в колата, но дори не си го помисляй», прекъсна го тя. «Дъщеря ми е вътре. Нашата дъщеря». Последните две думи прозвучаха особено силно в тясното пространство на колата. Нашата дъщеря. Все още беше трудно за осмислене. Фактът, че имаха дете заедно, дете, което беше откраднато от тях, чрез измама и манипулация. Дете, което сега беше възрастна жена, майка на малкото момиче със свръхестествени способности, седящо между тях. «Добре», въздъхна Стоян, «но ще се движим заедно и ще следвате точно инструкциите ми и на Мартин. Ако кажем да бягате, бягате. Без въпроси». Напуснаха колата и се приближиха към изоставения склад, движейки се в сенките, хвърлени от залязващото слънце. Въздухът беше тежък и прашен, носеше миризма на ръжда, мухъл и изоставеност. Докато пресичаха обраслия с бурени двор, Стоян се върна мислено към времето, когато това място беше пълно с живот и надежда. Първият истински бизнес, който беше започнал с Георги, когато бяха млади и амбициозни, изпълнени с мечти за бъдещето. Как се беше променило всичко, как приятелството се беше превърнало в омраза, как споделените мечти бяха отстъпили място на горчиво съперничество. И всичко това заради жаждата за притежание, заради неспособността на Георги да приеме, че Елена беше избрала Стоян, а не него. Входната врата на склада висеше на пантите си, металът извит и деформиран от годините и вандалите. Мартин влезе пръв, оръжието му готово, очите му сканираха сенките за потенциална опасност. Стоян го последва, държейки Неда близо до себе си, а Елена вървеше плътно зад тях. Вътрешността на склада беше обширно пространство, потънало в сумрак. Лъчите на залязващото слънце проникваха през счупените прозорци и дупките в покрива, създавайки странен танц от светлина и сянка. Празни рафтове, покрити с прах и паяжини, се издигаха от пода до тавана. В далечния край имаше малка офис зона, няколко стаи, отделени със стени от останалата част на помещението. «Там», прошепна Неда, посочвайки към офисите. «Мама е там». Мартин погледна въпросително към Стоян, който кимна. Бавно, внимателно групата се придвижи през склада, стъпвайки внимателно, за да избегнат скърцащите дъски и разпръснатите отломки. Когато наближиха офисите, Неда внезапно спря, хващайки Стоян за ръката. «Тук има и някой друг», прошепна тя. «Той е...» Преди да успее да довърши, от сенките се появи фигура. Мъж на около 60 години, с прошарена коса и лице, белязано от годините и горчивината. Въпреки времето, което беше минало, Стоян го разпозна веднага. Георги. Бившият партньор стоеше на няколко метра от тях, ръцете му видимо празни, лицето му изненадващо спокойно. «Стоян, най-после дойде, чакахте». Мартин вдигна оръжието си, насочвайки го към Георги. «Не мърдай». «Няма нужда от това», каза Георги с тънка усмивка. «Не съм въоръжен. И не представлявам заплаха за никого вече». «Къде е Милена?» попита Стоян, пристъпвайки напред, но все още държейки Неда зад себе си. «Къде е дъщеря ми?» Странно изражение премина по лицето на Георги, смесица от изненада, осъзнаване и някаква мрачна форма на удовлетворение. «Значи знаеш. Малката вещица ти е казала, нали?» Елена излезе иззад Стоян, очите й горяха от гняв, който изглеждаше почти не на място на иначе крехкото й лице. «Как можа, Георги? Как може да ни направиш това? Да откраднеш детето ми, да ме накараш да вярвам, че е мъртво?» Георги се поколеба за момент. Нещо като срам проблесна в очите му. «Бях млад и глупав, Елена, и отчаяно влюбен в теб. Не можех да понеса мисълта, че носиш детето на Стоян. Че дори когато той те изостави, за да преследва кариера в чужбина, ти все още му беше вярна». «Той не ме е изоставил», възкликна Елена. «Ти си прихващал писмата ни, ти си ни манипулирал». «Да», призна Георги с въздишка. «Отначало беше просто ревност. Исках да те накарам да го забравиш, да се обърнеш към мен за утеха, но ти никога не го направи.
Дори когато мислеше, че те е забравил, ти продължаваше да го обичаш. Къде е Милена? Повтори Стоян, гласът му напрегнат от контролиран гняв. Какво направи с нея? Тя е добре, отвърна Георги. Поне физически, в офиса е завързана. Не исках да я нараня, просто трябваше да я държа далеч, докато... Той замълча. Докато какво? Настоя Стоян. Докато не приключа с теб, каза Георги, очите му студени. Виждаш ли, планът ми се промени. Първоначално исках да взема момичето, малката Неда, твоята внучка. Мислех, че мога да използвам това, за да те съсипя, да взема част от империята ти като откуп. Но после осъзнах, че има по-добър начин. И какъв е той? Георги се усмихна, хладна, безрадостна усмивка. Истината, Стоян, истината е най-доброто оръжие. Всички тези години ти живееше в блаженно неведение, докато аз се боря с вината и последствията. Но сега ще знаеш какво ти отнех, какво отнех от Елена. И ще живееш с тази болка, както аз живях с моята. Къде е сейфът, Георги? Попита Стоян, променяйки внезапно посоката на разговора. Сейфът, който монтирахме заедно, когато започнахме. Там ли държиш доказателствата? Изненада проблесна в очите на Георги. Още помниш за него? Да, там са. Всичко, писмата, документите за осиновяването, всичко, което доказва какво направих. Исках да съм сигурен, че ще ги намериш, след като какво? Попита Стоян, усещайки как напрежението нараства. Но преди Георги да отговори, Неда пусна ръката на Стоян и хукна напред, покрай изненадания. Георги, право към офисите. Неда извика Стоян, хуквайки след нея. Момичето тичаше с удивителна бързина, сякаш знаеше точно на къде се насочва. Тя стигна до първата офис врата, отвори я с рязко движение и изчезна вътре. Стоян я последва, Елена и Мартин, по петите му, докато Георги оставаше назад, странно неподвижен. Вътре в малки офис, на стол в центъра на стаята, седеше жена. Ръцете й бяха завързани зад гърба, а около устата й имаше лепенка. Но очите й, тъмни и интелигентни, толкова подобни на тези на Неда, бяха широко отворени и изпълнени със сълзи при вида на дъщеря й. Мамо! Неда се хвърли напред, прегръщайки жената, докато Стоян бързаше да развърже въжетата. Елена стоеше на прага, ръцете й притиснати към устата, очите й не можеха да се откъснат от лицето на жената. Лице, което носеше толкова от нейните черти, комбинирани с тези на Стоян. Милена, прошепна тя. Щом беше освободена, Милена свали лепенката от устата си, с трепереща ръка и прегърна силно дъщеря си. Неда, о Боже, Неда, добре ли си? Да, мамо, добре съм. Намерих истинските ти родители. Милена вдигна очи към Стоян и Елена, които стояха заедно, невярващи и изумени. За момент никой не проговори, трима възрастни, свързани от кръв и съдба, разделени от измама, събрани отново от едно необикновено момиче. Знаех, че има нещо, каза накрая Милена, гласът й дрезгав от емоция. Винаги съм го чувствала. Дори преди да намеря доказателствата в кабинета на Георги, винаги съм усещала някаква странна връзка с теб, Елена. Затова исках да работя в центъра, затова исках да се грижа специално за теб. Моето момиче, прошепна Елена, пристъпвайки напред с разтворени обятия. Моето изгубено момиче. Милена се изправи и позволи на Елена да я прегърне, сълзите свободно се стичаха по лицата и на двете. Стоян гледаше сцената с буца в гърлото, усещайки как 30 години загуба и болка намират своето изкупление в тази простичка прегръдка. Трябва да тръгваме, каза Мартин от вратата, прекъсвайки емоционалния момент. Георги е изчезнал. Какво? Стоян се обърна рязко. Къде е отишъл? Не знам. Просто изчезна, докато бяхме фокусирани върху намирането на Милена. Няма значение, каза Стоян. Важното е, че всички сме добре. Полицията ще го намери. Не разбирате, намеси се Милена, отдръпвайки се от прегръдката на Елена. Той е планирал нещо ужасно. Затова ме отвлече. Не за да ме нарани, а за да ме използва като примамка, за да ви доведе тук. Примамка за какво? Попита Стоян, усещайки как стомахът му се свива от лошо предчувствие. Не знам точно. Но докато бях тук, той говореше сам със себе си. Каза нещо за изчистване на дълговете и края на всичко. Беше странно. Сякаш се прощаваше. Стоян и Мартин си размениха тревожни погледи. Трябва да намерим сейфа, каза Стоян.
Веднага. Знам къде е, отвърна Милена. Чух го да говори за него. В съседния офис зад стара картина. Групата бързо се премести в съседното помещение. По-малък офис, който някога, вероятно, е бил личният кабинет на Стоян или Георги. Повечето мебели бяха изчезнали или унищожени от времето, но на една от стените все още висеше стара избледняла картина, изглед към планината Витоша. Стоян я свали, разкривайки малък метален сейф, вграден в стената. Той се поколеба за момент, опитвайки се да си спомни комбинацията от преди толкова години. Опитай 170894, предложи Неда тихо. Стоян я погледна изненадано. Защо точно тези цифри? Датата на раждане на мама, 17 август 1994. Георги е сантиментален по свой начин. Стоян въведе цифрите и за негова изненада сейфът се отвори с леко щракване. Вътре имаше купчина, документи старателно подредени в папки и малка метална кутия. Той извади всичко и го постави на прашното бюро. Първата папка съдържаше писмата, десетки писма, които Стоян беше изпращал на Елена от Германия, и тези, които тя беше писала в отговор. Никое от тях никога не беше достигнало до своя получател. Втората папка съдържаше документи за раждането на Милена и последващото й осиновяване, внимателно манипулирани, с фалшиви подписи и дати. Третата папка беше най-тънка и съдържаше само няколко листа. Полицейски доклади за издирването на Милена след изчезването й преди 2 години, заедно с бележки от самия Георги, описващи как я е следил и накрая решил да я отстрани, когато е разбрал, че знае истината. Тези документи са достатъчни, за да го пратят в затвора за много години, каза Мартин, преглеждайки съдържанието. Да, но той не изглеждаше като човек, който се страхува от затвора, отбеляза Стоян, вземайки малката метална кутия. По-скоро изглеждаше като някой, който няма какво да губи. Той отвори кутията и почувства как кръвта се отдръпва от лицето му. Вътре имаше стар часовник, подарък от баща му, когато беше започнал първия си бизнес, и писмо, адресирано до него с почерка на Георги. С треперещи пръсти Стоян отвори плика и зачете. Стоян, когато четеш това, всичко вече ще е приключило. 30 години живях с решенията, които взех, отнемайки от теб и Елена това, което най-много обичахте, открадвайки бъдещето, което трябваше да споделите. Мислех, че мога да живея с тази вина, но се оказа, че не мога. Сега знаеш истината. Знаеш за Милена, за внучката си, за това как разруших живота ви от чиста завист и обсебваща любов към жена, която никога не можеше да бъде моя. Не очаквам прошка, не я заслужавам, но мога да предложа едно последно изкупление. Стоян спря да чете, внезапно осъзнавайки какво планираше Георги. Трябва да се махнем от тук, веднага. Какво става? Попита Елена разтревожено. Няма време за обяснения, просто тръгвайте. Но точно когато групата се обърна към вратата, се чу силен механичен звук, последван от метално щракане. Звукът на тежки метални капаци, падащи пред прозорците и вратите. Той е блокирал изходите, каза Мартин, хуквайки към най-близката врата, само за да открие, че е запечатана с метален капак. Има и още нещо, добави Милена, сочейки към малки метални устройства, монтирани въглите на тавана. Тези не бяха тук, когато ме доведе. Трябва да ги е инсталирал, докато бяхме фокусирани върху намирането на сейфа. Стоян се втурна обратно към бюрото и продължи да чете писмото. Последно изкупление. Ще сложа край на всичко, на болката, на загубата, на вината. Складът е подготвен. Когато отвориш сейфа, ще задействаш механизъм, който ще запечата всички изходи. 20 минути по-късно всичко ще приключи. С Богом, стари приятелю! Надявам се, че в следващия живот ще намерим по-добър начин да решим този триъгълник. Той е поставил експлозиви, каза Стоян, чувствайки как паниката се надига в гърдите му. Целият склад е капан. Колко време имаме? Попита Мартин, вече оглеждайки стените за възможни слаби места. Стоян погледна часовника си. Не повече от 15 минути, ако писмото е точно. Трябва да намерим начин да излезем, каза Милена, прегръщайки защитнически Неда. Трябва да има някакъв изход, който не е блокирал.
Мислете, настоя Стоян. Кое е мястото, което Георги може да е пропуснал? Кое е мястото, което само ние знаем? В настъпилата тишина Неда внезапно вдигна глава, очите й широко отворени. Знам, има таен проход под пода на съседния офис. Какво, как би могла да знаеш това, попита Стоян изумено. Виждам го, отвърна тя просто. Виждам пътя навън. Без повече въпроси, групата последва Неда обратно в първия офис, където Милена беше държана. Момичето отиде право към един от ъглите и посочи към пода. Тук, под този килим. Мартин бързо отмести прашния килим, разкривайки това, което изглеждаше като обикновени дървени дъски. Но когато натисна в определена точка, една от дъските се повдигна, разкривайки малък метален пръстен. Какво? По дяволите? Промърмори Мартин, дърпайки пръстена. С изненадващо плавно движение част от пода се повдигна, разкривайки тесен проход надолу с метална стълба, водеща в тъмнината. Никога не съм знаел за това, каза Стоян, вторачвайки се в отвора. Георги го е построил тайно, обясни Неда, сякаш беше най-естественото нещо на света. За спешни случаи води към канализацията, която минава под склада. Откъде знаеш всичко това? Попита Стоян, все още изумен. Неда се усмихна леко, тъмните й очи изглеждаха по-древни от годините и казах ви, понякога просто виждам неща. Няма значение как знае, прекъсна ги Мартин. Имаме по-малко от 10 минути, трябва да тръгваме сега. Един по един те се спуснаха по металната стълба в тесния тунел. Мартин водеше, следван от Милена и Неда, после Елена, а Стоян затваряше групата, носейки със себе си папките с документи от сейфа. Тунелът беше тесен и влажен, осветен само от слабата светлина на мобилните им телефони. Въздухът беше застоял, миришеше на мухъл и влага, но с всяка крачка се отдалечаваха от опасността, приближавайки се към безопасността. След около 50 метра тунелът завършваше с друга метална стълба, водеща нагоре към кръгъл капак. Мартин го избута с рамо и светлината на залязващото слънце нахло в тунела. Един по един те се изкачиха на повърхността, оказвайки се в малка горичка зад склада, скрити от поглед зад гъсти храсти. Точно когато и Стоян, последният от групата, излезе на повърхността, земята под тях потрепери от приглушена експлозия. В далечината се чуха сирени. Полицията и пожарната най-после приближаваха. Успяхме, прошепна Елена, притискайки Милена и Неда към себе си. Стоян погледна към тях. 3 поколения жени от неговата кръв, свързани не само от ДНК, но и от някаква по-дълбока, почти мистична връзка. Жените, които беше изгубил и намерил отново, благодарение на необикновените способности на едно малко момиче. Да, отвърна той, присъединявайки се към прегръдката им. Успяхме и никога повече няма да се разделим. Докато стояха там, заобиколени от последните лъчи на залязващото слънце, Стоян осъзна, че каквито и да бяха загубите от миналото, бъдещето се простираше пред тях, неясно, непредсказуемо, но изпълнено, с възможности. Бъдеще, което най-после щяха да споделят заедно. В далечината складът гореше, унищожавайки последните следи от миналото, което Георги се беше опитал да контролира. Но истината беше оцеляла, спасена в папките, които Стоян стискаше в ръцете си, и в кръвната връзка, която нищо не можеше да разруши. Седмиците след инцидента в склада минаваха в суматоха от полицейски разпити, медийно внимание и емоционални разкрития. Останките на Георги бяха намерени в руините на изгорелия склад. Последното му действие беше едновременно акт на отмъщение и на изкупление, опит да заличи не само доказателствата за престъпленията си, но и себе си. Но истината не можеше да бъде погребана под пепелта. Документите, които Стоян беше спасил от сейфа, разказваха цялата история. Манипулираната кореспонденция, фалшивата информация за мъртвородено дете, незаконното осиновяване, дори опитите на Георги да попречи на Милена да открие истината за произхода си. Бележникът му, пълен с обсесивни записки от 3 десетилетия, служеше като мрачна хроника на едно изкривено съзнание, неспособно да приеме загубата и обладано от собствената си фиксация. Един месец след събитията, Стоян стоеше на терасата на новата си къща в Бояна, наблюдавайки как залязващото слънце
обагря в златно и розово силуета на София в далечината. Къщата, проектирана за него, но никога не обитавана истински, сега бе изпълнена с живот и гласове. Стъпки зад гърба му го накараха да се обърне. Елена излезе на терасата, носейки 2 чаши вино. Тя изглеждаше различно от жената, която беше срещнал в центъра Надежда преди месец, все още крехка, но с повече живец в очите, с повече цвят в бузите. Времето, прекарано сред семейството, което никога не беше познавала, сякаш връщаше жизнеността й. Изглеждаш замислен, каза тя, подавайки му едната чаша. Мисля за всичко, което се случи, за всичко, което можеше да бъде. Елена се облегна на парапета до него, очите й също вперени в панорамата на града. Знаеш ли, част от мен иска да мрази Георги за това, което ни причини, но друга част разбира по някакъв странен начин. Разбира? Стоян повдигна вежда. Да, не, го оправдавам, разбира се. Това, което направи, беше ужасно. Но мога да разбера как любовта, която се превръща в обсесия, може да изкриви човешката душа. Как загубата може да те тласне към отчаяни действия. Стоян кимна замислено. Понякога се чудя дали и аз не бих могъл да поема по същия път, ако обстоятелствата бяха различни. Не, каза Елена с увереност. Ти не си като него, Стоян, никога не си бил. Ти можеш да обичаш без да искаш да притежаваш. Можеш да изгубиш без да искаш да разрушаваш. Тишината се спусна между тях. Не неловка, а комфортна, изпълнена с неизречени истини и споделени спомени. Как се чувстваш днес? Попита Стоян след малко. Добър ден ли е или труден? Елена се усмихна леко, разбирайки истинския въпрос зад думите му. Добър ден. Помня почти всичко. Имената, лицата, събитията. Дори някои от спомените, които бяха изгубени, започват да се връщат като пъзел, който бавно се подрежда. Лекарите бяха изненадани от подобрението в състоянието й, въпреки че диагнозата оставаше ранна деменция, която постепенно щеше да отнеме паметта й. Темпото на влошаване беше забавено значително. Някои специалисти предполагаха, че емоционалният шок от откритията и последвалото събиране с семейството и бяха стимулирали мозъчната активност. Други смятаха, че редовните дози от любов, грижа и целенасочена стимулация, които получаваше в новия си дом, бяха ключови за подобрението. Днес си спомних нещо от университета, продължи Елена. Спомних си първия път, когато те видях, седеше в библиотеката, толкова погълнат от книгата си, че не забелязваше нищо около себе си. Тогава си помислих, ето човек, който знае как да се потопи изцяло в момента. Стоян се усмихна на спомена. Аз не си спомням първия път, когато те видях. Сякаш винаги си била там, част от живота ми, още преди да те забележа. От вътрешността на къщата долетяха смях и гласове. Милена и Неда бяха в кухнята, подготвяйки вечерята. Това беше нов ритуал, който бяха установили. Всяка вечер семейството се събираше за вечеря, приготвена заедно, последвана от разговори, игри или просто спокойно време заедно. Все още не мога да повярвам, каза Елена тихо. Имам дъщеря и внучка, семейство. И аз, призна Стоян. Цял живот съм градил бизнес империя, мислейки, че това е най-важното наследство, а оказа се, че истинското ми наследство е живяло без да знам за съществуването му. Вратата към терасата се отвори и Милена надникна навън. На 31 години тя беше поразителна комбинация от чертите на двамата си биологични родители, очите на Елена, решителната брадичка на Стоян, грациозните движения на майка си и аналитичния ум на баща си. Вечерята е почти готова, съобщи тя с усмивка. Неда направи баница по рецептата на баба Радка. Казва, че е важно да запазим традициите. Ще дойдем след минута, отвърна Стоян. Когато Милена се върна, вътре Елена въздъхна леко. Тя е толкова силна. След всичко, през което премина, да изгуби осиновителите си млада, да отглежда Неда сама, да открие истината за произхода си, да бъде отвлечена от Георги и все пак тя не се огъва. Точно като майка си, отбеляза Стоян. Елена поклати глава с лека усмивка. Не, мисля, че тази сила идва от баща й. Ти винаги си бил по-силният от нас двамата, Стоян. Силата идва в различни форми, Елена. Моята беше в амбицията и решителността. Твоята
в състраданието и устойчивостта. Те влязоха в къщата, където масата вече беше подредена за вечеря. Неда разполагаше чиниите с прецизност, която беше удивителна за дете на нейната възраст. Тя вдигна поглед, когато влязоха, и се усмихна. Истинска детска усмивка, която правеше странен контраст с древната мъдрост, която понякога проблясваше в очите й. След вечерята, когато Неда се оттегли в стаята си, а Милена отиде да се обади на приятелка, Стоян и Елена останаха сами в хола. Между тях лежеше малка кутия, която Стоян беше извадил от сейфа си по-рано. «Сигурен ли си за това?» попита Елена, поглеждайки нервно към кутията. «По-сигурен от всякога», отвърна Стоян. «Трябваше да го направя преди 30 години, сега просто поправям грешката». Той отвори кутията, разкривайки старинен златен пръстен с малък, но изящен диамант. Беше на майка ми. Винаги съм го пазил за жената, с която ще споделя живота си. Но никога не срещнах друга като теб, Елена. Никога не можах да те забравя. Елена гледаше пръстена с разширени очи. Но аз съм болна, Стоян. С времето ще забравя все повече. Ще дойде ден, когато може да не те разпозная. Тогава ще ти напомням всеки ден кои сме, каза той, вземайки ръката й. Ще ти разказвам нашата история отново и отново. А в дните, когато не помниш, аз ще помня за двама ни. Сълзи се стичаха по лицето на Елена. Не е честно към теб. Нищо в тази история не е било честно, Елена. Нито към мен, нито към теб, нито към Милена. Но това не означава, че не можем да изберем щастието от тук нататък. Не означава, че не можем да създадем нещо красиво от парчетата, които са ни останали. Той постави пръстена в дланта и, затваряйки пръстите й около него. Не искам отговор сега, искам да помислиш, да бъдеш сигурна. Елена отвори дланта си, погледна пръстена за дълъг момент, после с решително движение го постави на пръста си. Не ми трябва време, за да мисля. Чаках те 30 години, Стоян, дори когато не знаех, че те чакам. Той я притегли към себе си, прегръщайки я внимателно, сякаш се страхуваше, че може да се разпадне в ръцете му. Беше странно и чудно тази втора възможност, която съдбата им беше дала шанс да обичат отново, след толкова много загубени години. На следващата сутрин Стоян се събуди рано. Къщата беше тиха, останалите още спяха. Той се отправи към кабинета си, където беше прекарал много часове през последния месец, разглеждайки документите, спасени от сейфа в склада и планирайки следващите стъпки. На бюрото му лежеше купчина скици и чертежи, планове за нова сграда, която възнамеряваше да построи в центъра на София. Не офис сграда или търговски център, каквито бяха повечето от инвестициите му, а нещо съвсем различно. Той разгърна най-горната скица – елегантна сграда с модерна архитектура, но с топли, приветливи линии. Културен център Елена Тодорова гласеше надписът над входа на визуализацията. Сграда, посветена на изкуствата, литературата и образованието, с особен фокус върху програми за деца с специални способности. Идеята се беше родила от разговор с Неда, когато момичето беше споделило, че понякога се чувства различна от другите деца, че нейната дарба я кара да се чувства изолирана. «Има и други като мен», беше казала тя, с тази своя странна увереност. Деца, които виждат неща, които чувстват неща. Те се нуждаят от място, където да разберат даровете си. Стоян се беше заклел да създаде такова място, убежище за необикновени деца като Неда, пространство, където различното се празнува, а не се страхуват от него. И решението да кръсти центъра на Елена беше естествено. Тя беше учителка преди болестта, да я принуди да се оттегли, а любовта й към децата и книгите беше нещо, което дори прогресивната деменция не можеше да заличи. Докато разглеждаше плановете, Стоян чу леки стъпки зад себе си. Неда стоеше на вратата, все още по пижама, косата й разрушена от съня. «Добро утро», поздрави я той с усмивка. «Рано си станала». «Имах сън», отвърна тя, приближавайки се към бюрото, за центъра. «Наистина? И какво видя? Той е красив и пълен с деца като мен, но има нещо, което трябва да добавите». Тя взе молив от бюрото и нарисува нещо в ъгъла на скицата, малка градина с лабиринт. Трябва да има лабиринт, от жив плет. Децата ще го обичат, а той ще им помогне да се научат да намират пътя си, дори когато изглежда, че са изгубени.
Стоян гледаше рисунката, изненадан от прецизността и детайла, с който малките пръсти на Неда я бяха създали. Това е чудесна идея. Ще кажа на архитектите да го добавят в плановете. Неда кимна доволно, после се настани в креслото срещу бюрото, свивайки крака под себе си. Мислите ли, че мама ще се омъжи отново някой ден? Въпросът завари Стоян неподготвен. Аз не знам, това е нещо, което само тя може да реши. Защо питаш? Защото видях мъж в бъдещето й. Добър човек, който я гледа така, както вие гледате Елена. Стоян се усмихна на описанието. И това притеснява ли те? Не, отвърна Неда след кратък размисъл. Искам мама да бъде щастлива, както вие и Елена сте щастливи сега. Знаеш ли, Неда, ти си най-необикновеното дете, което някога съм срещал. И не говоря само за твоите способности. Тя наклони глава настрани, наблюдавайки го с любопитство. А за какво тогава? За мъдростта ти, за способността ти да приемаш промените, да виждаш красотата в трудните ситуации. Повечето възрастни не могат да направят това. Неда се усмихна леко. Може би защото възрастните забравят. Забравят какво? Че всичко е свързано, че няма случайни неща, че дори когато изглежда, че нещо е загубено завинаги, то всъщност просто чака да бъде намерено отново. Стоян се взираше в нея, отново удивен от дълбочината, която се криеше зад тези детски очи. Така ли мислиш, че нищо не е наистина изгубено? Да, каза тя просто. Затова можех да ви видя преди да ви срещна. Затова знаех, че трябва да ви предупредя в хотела, защото вие и Елена никога не сте били наистина разделени. Просто не знаехте как да се намерите отново. Стоян почувства как гърлото му се стяга от емоция. Той стана от стола си, заобиколи бюрото и коленичи пред внучката си, гледайки я в очите. Благодаря ти, Неда, за всичко, което направи за нас. Тя се усмихна и внезапно прегърна силно дядо си, чисто детски жест, толкова различен от мъдрите думи, които беше изрекла преди секунди. Обичам ви, дядо, прошепна тя. Радвам се, че най-после ви намерих. Над тях слънцето се издигаше бавно, изпълвайки стаята с златиста светлина. Нов ден, ново начало. За семейство, което беше изгубено и намерено отново благодарение на едно дете с необикновен дар и непоколебима вяра в силата на връзката, която нищо, нито времето, нито измамата, нито забравата, не можеше да разруши напълно. Една година по-късно пролетта обгръщаше София в нежна зеленина и цветен аромат. Културният център Елена Тодорова се извисяваше гордо в сърцето на града. Модерна, елегантна сграда с големи стъклени прозорци, които сякаш улавяха светлината и я преобразуваха в топлина и вдъхновение. Стоян стоеше пред главния вход, наблюдавайки финалните приготовления за официалното откриване. Работниците поставяха последните детайли по външната украса, докато вътре екип от дизайнери и куратори подреждаха експонатите за първата изложба «Невидимите връзки», посветена на необикновените способности и таланти, които често остават незабелязани в обикновения живот. «Нервен ли си?» попита Милена, приближавайки се към него. «Малко», призна Стоян с лека усмивка. «Това е различно от всичко, което съм правил досега. Обикновено откривам търговски центрове или офис сгради, не културни институции». «Ще бъде страхотно», увери го тя, стискайки ръката му. «Това е толкова специално място. Мога да го почувствам». През изминалата година връзката между Стоян и дъщеря му беше укрепнала и задълбочала. Отначало имаше неловкост, моменти на колебание и несигурност как да се отнасят един към друг, но постепенно, с търпение и искреност, те бяха изградили силна връзка. Не съвсем баща и дъщеря в традиционния смисъл, но нещо уникално и специално, което им принадлежеше само на тях. Милена сега работеше с баща си, управлявайки филантропското крило на неговата бизнес империя. Нейната емпатия, комбинирана с аналитичния й ум, я правеше идеална за тази роля. Под нейно ръководство компанията на Стоян беше разширила социалните си инициативи, фокусирайки се особено върху програми за деца в неравностойно положение и за възрастни хора с деменция и други когнитивни нарушения. «Къде е Неда?» попита Стоян, оглеждайки се. «В градината с лабиринта», отвърна Милена. «Казва, че иска да го почувства преди официалното откриване. Елена е с нея». Те се отправиха към задната част на сградата,
където живият лабиринт, предложен от Неда, беше станал реалност. Въпреки че растенията бяха все още млади и не бяха достигнали пълната си височина, контурите на сложния дизайн вече бяха ясно очертани. В центъра на лабиринта имаше малка градина с пейки и фонтан, тихо убежище, където посетителите можеха да размишляват и почиват. Там, седнали на една от пейките, бяха Елена и Неда. Елена четеше книга на глас, докато Неда я слушаше внимателно, понякога прекъсвайки с въпрос или коментар. Сцената стопли сърцето на Стоян. Въпреки прогнозите на лекарите, състоянието на Елена не се беше влошило значително през последната година. Имаше добри и лоши дни, разбира, все дни, когато паметта й беше ясна и остра, и други, когато мъглата се спускаше и тя се бореше да разпознае дори най-близките си. Но като цяло тя поддържаше забележителна стабилност, което лекарите отдаваха на стимулиращата среда, в която живееше, и на постоянната емоционална подкрепа. Преди 6 месеца те бяха сключили брак в малка, интимна церемония в градината на къщата им. Беше прост ритуал, присъстваха само най-близките приятели и семейството, Милена като шаферка, Неда, носеща пръстените, и Радка Димитрова, напълно възстановена от преживяването си и щастлива да види внучката си заобиколена от любящо семейство. Ето ви и вас, поздрави ги Елена, когато Стоян и Милена се приближиха. Тъкмо четях на Неда Малкият принц. Имаше много интересни наблюдения за скритите послания в книгата. Лисицата е права, каза Неда с тази своя сериозност, която понякога контрастираше странно с детското й лице. Ние сме отговорни за тези, които сме опитомили. Затова трябва да се грижим за връзките си. Мъдри думи, съгласи се Стоян, сядайки до тях. И много подходящи за днешния ден. Неда се усмихна, очите й светнаха от вълнение. Нетърпелива съм за откриването. Толкова много деца ще дойдат. Някои от тях са като мен, знаете ли, със специални дарби. През последната година репутацията на Неда като дете с необикновени способности се беше разпространила в определени кръгове. Стоян и Милена бяха много внимателни да защитят личното й пространство и да я предпазят от ненужно внимание, но бяха позволили на няколко специалисти, психолози и изследователи на паранормални явления да се срещнат с нея. Тези срещи бяха довели до идентифицирането на други деца с сходни способности, много от които се чувстваха изолирани и неразбрани. Културният център беше проектиран отчасти като убежище за тези деца, място, където можеха да изследват даровете си в безопасна, подкрепяща среда, без страх от присмех или отхвърляне. Знаеш ли какво е най-важното за днешния ден, попита Елена, затваряйки книгата. Какво? Попита Неда, любопитно, че това не е просто сграда, която открива врати. Това е символ на нещо много по-голямо. На идеята, че няма изгубени връзки, няма окончателни раздели, че винаги има шанс за ново начало. Стоян погледна жена си с любов и благодарност. Дори в дните, когато паметта й беше замъглена, нейната емоционална интелигентност и способността да вижда сърцевината на нещата оставаха непокътнати. Трябва да се подготвяме, каза Милена, поглеждайки часовника си. Гостите ще започнат да пристигат след по-малко от час. Те се върнаха в главната сграда, където Стоян се отправи към кабинета си, за да прегледа още веднъж речта, която щеше да произнесе. Милена отиде да провери последните детайли по кетъринга и приема, а Елена и Неда се насочиха към специалната изложбена зала, посветена на работите на деца с необикновени способности. Кабинетът на Стоян в културния център беше малък, но елегантен, с изглед към градината с лабиринта от едната страна и към градския парк от другата. Стените бяха украсени с семейни снимки, някои нови, други от миналото, спасени от стари албуми и внимателно реставрирани. Той седна зад бюрото, взирайки се в текста на речта си. Думите сякаш се размиваха пред очите му, докато умът му се връщаше към невероятното пътуване, което го беше довело до този момент. Преди малко повече от година той беше самотен мъж, погълнат от работата си, с празна луксозна къща и живот, лишен от истинска връзка. Сега беше съпруг, баща, дядо, заобиколен от любов и смисъл, които не беше мислил, че някога ще изпита отново.
Лек почукване на вратата прекъсна размислите му. Беше Елена. «Мога ли да вляза?» попита тя. «Разбира се», отвърна той, отмествайки настрани листовете с речта. «Нещо не е наред ли?» «Не, всичко е наред», усмихна се тя, приближавайки се към него. «Просто исках да ти дам нещо преди церемонията. Нещо, което Неда и аз подготвихме заедно». Тя постави пред него красиво подвързана книга с кожена корица. Стоян я отвори и почувства как сърцето му се свива от емоция. Вътре имаше снимки, документи, рисунки, цялата история на тяхното семейство, от университетските им години до днес, подредена хронологично и придружена с ръчно написани бележки. «Нарекохме я библиотеката на спомените», обясни Елена. Неда каза, че е важно да запазим историята си, за да можем винаги да намерим пътя обратно един към друг, дори когато нещата се замъглят. Стоян разгърна страниците, погълнат от съдържанието. Там бяха стари снимки от студентските им години, копия на някои от писмата, които никога не бяха достигнали до получателите си, детски рисунки на Милена, спасени от архивите на училището й, снимки на бебето Неда. «Това е най-ценният подарък, който някога съм получавал», каза той с глас пълен с емоция. «Има и още нещо», каза Елена, обръщайки към последните страници на книгата. Там, написано с елегантния почерк на Елена, имаше писмо, адресирано до Стоян. «Мой скъпи съпруже, знам, че ще дойде ден, когато може да не те разпозная, когато споменът за нашата любов може да избледне от съзнанието ми. Затова пиша това сега, докато все още помня всичко ясно и силно. Искам да знаеш, че дори когато умът ми забрави, сърцето ми винаги ще те помни. Любовта, която споделяме, е вплетена в самата тъкан на моето същество, отвъд паметта, отвъд мислите. Ти ми даде най-големия дар – шанс да изживея любовта, която ни беше открадната преди толкова много години. Шанс да позная дъщеря си и да обичам внучката си. Шанс да бъда цяла отново, дори когато губя части от себе си, ден след ден. Затова те моля, когато дойде този ден, не тъгувай за мен. Знай, че някъде дълбоко вътре в мен аз все още те обичам, все още те познавам. И се радвай на всеки момент, който имаме заедно, защото всеки такъв момент е победа над времето и съдбата, които се опитаха да ни разделят. Завинаги твоя Елена». Сълзи се стичаха по лицето на Стоян, докато четеше последните редове. Той стана от стола си и прегърна жена си силно, зарови лице в косата й, вдишвайки аромата и запаметявайки всеки детайл от този момент. «Обичам те», прошепна той, «повече, отколкото думите могат да изразят». «И аз те обичам», отвърна тя, «винаги». Те останаха така за дълъг момент, прегърнати, обединени от връзка, която беше оцеляла през времето, разстоянието и измамата. Връзка, която дори прогресиращата болест не можеше да разруши напълно. Почукване на вратата ги върна към настоящето. Милена надникна вътре. «Съжалявам, че прекъсвам», каза тя с лека усмивка, «но гостите започват да пристигат. Трябва да заемем местата си». Стоян кимна, избърсвайки сълзите си. «Разбира се, идваме веднага». Той прибра внимателно библиотеката на спомените в чекмеджето на бюрото си, обещавайки си да се върне към нея по-късно, да прочете всяка страница, да преживее отново всеки момент. Докато излизаше от кабинета, с Елена до себе си, той усети странно чувство на завършеност. Сякаш кръгът най-накрая се беше затворил. Сякаш историята, започнала преди толкова много години, най-после беше достигнала своя естествен завършек. Но не край, осъзна той, не истински край, защото тяхната история щеше да продължи чрез Милена и Неда и кой знае колко поколения след тях. Щеше да продължи чрез културния център и децата, които щяха да намерят убежище и разбиране в него. Щеше да продължи чрез всеки живот, докоснат от тяхната история, от тяхната любов. В фоайето на културния център ги чакаха Милена и Неда, заедно с Радка Димитрова, която се беше превърнала в неразделна част от разширеното им семейство. Зад тях, през стъклените врати, Стоян можеше да види събиращите се гости, стотици хора дошли да отпразнуват откриването на това специално място. «Готов ли си?» попита Елена, стискайки ръката му. Стоян погледна към семейството си, жената, която винаги беше обичал, дъщерята, която беше намерил,
внучката, която го беше спасила, всички заедно, всички цели, и осъзна, че за първи път от много, много години той наистина беше готов. Готов да остави миналото зад гърба си, да прегърне настоящето и да посрещне бъдещето, каквото и да носеше то. Да, отвърна той, усмихвайки се, по-готов от всякога. И заедно като семейство те пристъпиха напред към светлината на новия ден, към обещанието за ново начало –